Децата от детска градина Пека и Карло Чоклоняни, община Пирдоп, и децата от детска градина Българче, община Антон, се здобиха с нови сценични костюми. Това стана със събраните средства от коледния базар в металургичната компания в района, провел се през месец декември 2023 година. Тогава множество служители на компанията се закупиха от изработените от децата коледни украси. Бяха събрани над 5000 лева, която сума компанията удвои. Това позволи на всяка от детските градини да реализира успешно свой проект. Такъв предстои да бъде реализиран и от детска градина Слънце, община Златица. Благодарение на успешното партньорство между медодобивния завод и детските градини в общините Пирдоп, Златица и Антон, децата вече се радват на новите си сценични костюми, с които ще се изявяват на сцените на общинските и регионални мероприятия.